Най-разочароващо е резултата, но не толкова самата загуба, колкото начина, по който я допуснахме. Тези голови, туспата и двойни удар са за деца, които те първа започват да тренират футбол. Мисля си, че с опита, с който ми не трябва да допускаме поне такива грешки, но отдавам нуждото на миньор, че им победата. Те в крайна сметка, щом се стигне до 3 гола, значи се заслужават. През миналата година завършиха доста напред в класирането, сега започвате сякаш с отстъпление. Не че има значение за вашия отбор в крайното класиране? Догорец 2 има винаги целите с състезателите, които са в момента, да им се взима максимума и те да върват във възходяща линия. Най-вече даден състезател или повече, ако мога да стигна до първи отбор и съответно, ако не, да стигна до първа лига. Не мисля, че отстъпление, по-скоро има доста неща, които са предвидими. Смятам, че състезателите от миналото лято до днескашния състезатели, които напуснаха, бяха доста на брой и в днескашния ден ние сме лимитирани на много позиции, което означава, че ще се борим, но ще е доста трудно да затвърдим това четвърто място от миналата година. Вие го казахте в интервюто преди мача, не мога обаче да не те попитам на какво даваш правенето на такива детински грешки. Примерно при дуспата съперника буквално излизаше от наказателното поле в гръб. Ми не е за първи път, вече и аз търся точно обяснение, защото той състезател го прави за втори път, но може би най-слабото място на Догорец е 2, когато трябва да се играе малко по-агресивно и малко повече заряд и напрежение дадения двубой. Най-вероятно оттам идват и тези повече грешки, които допуснахме днес. Мисля, че на всеки един съперник ще му бъде трудно в Перник, плюс това матч се играе в голяма жега. Ние от Перник има доста класни изпълнители, които могат да решат дадена ситуация. Аз не един и два път съм казал, че Бождар Васов е може би най-ключовия футболист в втора лига. Той може от ситуация, която не предвещава нищо, да отбележи гол и по този начин да се вземе да даде на отбора си голямо предимство, но в крайна сметка отборът на Миньор ще бъде в челните места през това първенство.